Здрасти, аз съм Теди, името ми го знаете, ха-ха. Това не бе смешно. Окей, сега ще отворя целият нов Brawl Pass на сезон, не нов, а на сезон 19, сега сме сезон 20 почти. Да, сега първо ще взема Корделиус, това е всичко, което съм взел, още не съм отключил целият пас. Окей, ще започвам. Първо искам да взема Корделиус, който чувал съм, че е много опнат, ама така и го нямам. Окей. Велик момент. Момент. Всеки. Трябва да се видя дали още се рекордвам, понеже това беше важно. Почвам. Няма да взимам кредит, или ще ги взимам. Окей, значи останалите няма да ги взимам, за да след дълг, нали, сега ще взия цък. Може да снимам видео за Бротолка. Окей. Сега почти взех дълг. Айде! Вече имам този динозавър, хот-дог, нещо. Надуваемо нещо. Не знам. Дълг или дък, не знам. Ох, взех погресът. Окей, мисля, че фейма не си заслужава, затова си ги пазя за следващия герой, който си излиза. Coins, Power Points. Не знам да сто се не взимам всичко, а само го такова, мама правя го. Сега след като отворя почти всичко, ще играя няколко игри с Корделиус. После ще му взема и скина. Дано да успея, ле. Докато отварям да кажа, че няма се видя повече от една седмица. Сори за това. Не знам защо няма се. Просто няма се. Благодаря за 90. Само 10 и правя фейс ревю. Значи сега след това видео или преди това видео е имало, или след това видео ще има. Не знам кога ще искам да ги каца. Ще има видео как взимам на Сели Хиперчарджа. И може да направя видео за Бротолка, ама той вече много хора са го гледали и май няма да го правя. Окей. Най-сетне има видео. Не знам дали някой въобще се интересува, ама... Да. Пробвах с някакво ново лого, ама много не ми харесва и затова това, което си използвам, което сега си излезе на екрана. Много повече хора го кефят и... това е новото, сега е на екрана, да. И... Да, повече хора ги кефи старото, затова си го върнахте го. Връщам се отначало, не знам защо, всичко съм взела, окей. Само кредити, повечето остави ми, да. Останало ми е някакво сега. Се видя с опа какво има. Почти нищо. Корделиус. Малко да го апгрейдна. Микрофона падна. Окей, сега малко е по-зле. Или се това нещо, поне за едно отбой стартва и микрофона падна. Или това е пилон. Не знам. Майстърски не стана разбирам. Малко и хот дога да таковам. Да вдигна. Окей. Това е точно снимано, когато новия сезон 20 е дошъл, но паса още не е дошъл. Сигурно в края на сезон 20 ще има и същото видео. Не знам. Отваря съм вече много пасове, ама да. Окей, още рекордвам. Отваря съм много пасове. Аз имам само
едно видео, друго за пасените съм отварял още много, ама наистина много пасове. Не знам какво стана тук. Окей. Сега тук, докато играя с Корделя, ще говоря някакви неща. Не знам какви, ама ще говоря някакви неща. Сега почнах с сортове да качвам доста. Просто качвам ги тях повече от видеята, защото са по-кратки и по-лесно за едитване и да. Преди мисля да качвам сортове доста рядко. Поне за цели се да започна. Сега ще качвам по-малко видеа. Например 2 или 3 на седмица. Не знам, много няма да мога да качвам толкова много. И да. Значи също имам клуб. Сега името му е някъде на екрана. В момента не знам къде е. Сега ако моля за 9 човека да се абонират. Пък защо това го казвам, не знам. Може и всеки, който гледа да се абонира. Да знам. Окей, само 9 съба, по времето, в което записвам това видео, остават само 9 съба до 100, което наистина ще е доста. И тогава ще правя фейс ревил, което малко ме е странно да направя, но ще го направя. Окей, не знам какво правя в момента. Корделиус, всички казваха, че е опнат. Да, опнат е, ама представя го малко по-силен, но все пак си е доста силен. Poison Mushroom. Взимам това. Това буквално е на Отис Супера. Се чувам малко по-различно от обикновено. Това е защото от доста време не съм снимал и аудиото, което си едитвах преди, сега много не знам как да се едитвам. Но вече тук от капката се научих как да правя много по-добри тъмнейли от старите ми. Вече не е само някаква рандова снимка и някакъв рандом надпис. Вече ще слагам повече неща, както това видео има тъмнейл, който не знам дали ще го сложа. Ако не ме мързи, ще го сложа. Би трябвало да е на екрана. В момента. Или сега, не знам. Окей. Пак от нея белите черти. Или някакъв друг цвят, не знам какъв ще сложа. Souldown. Хи-хи. Какво беше това? Окей, 10 купим. Не 20 никой. Хи-хи. Телефона падна. Долг. Значи сега си играя още, може да не говоря толкова, понеже нямам идея какво да говоря. Две кутии, окей. За кой път това нещо ще падне? За първи път на видео, значи понякога на видео микрофона ми се изключва, ама за първи път пада нещо от микрофона. То все едно самия микрофон се счупи, човек. Не знам. Тук в момента, докато се записвам това в Дискорд, полудяват. Окей, още една победа. То толкова отделя се OP, това нещо. Просто това е най-силният герой в играта. Може поне тези, които имам, ама
До момента са всички. Хубавство. Хубавство. Окей. Но няма какво да говоря. Затова в момента сте... Бъда просто е така. Може да адна някакви снимки по екрана, някакви такива неща, бла-бла. Или няма. Бъде с мен, докато гледаш това и обработваш това да знаеш. Моля те, добави го. Добави го. Давай бе. Така е по-добре. Така е по-добре. Не съм от... Наистина не съм. Окей. Хайде да изключи се. Окей. В другата половина на видеото вече съм тук. Не знам, май съм отключил. Да, отключил съм скина. Сега ще събера останалите неща и взимам скина и ще играя още. Да, ще играя още. Вече съм 11 минути напред видеото и има още 7. Може да пусне просто някаква музика и така да ви остава. Ама не знам. Скина е готин, по-готин от нормалния скин. Ще го ползвам доста. Странно ми е, че пина, който взимам в момента. Вече го имам. Имам го преди да съм взел скина. Окей. Готино. Не знам на какво казвам готино, ама е готино. What? Човек, не съм луд. Смея се на нещо, което нямам представа какво е. Или пък че мозъка му е гъба. Или пък че стреля. Вместо с уръдие за гъби, стреля с спринцовка. Да, не знам защо е малко ми е странен скина, ама готин е все пак. При малко казах, че ми харесва повече от нормалния герой, ама не знам. Иначе си е готин. Не знам за какво говоря. Някакво кино да гледам тук, не знам защо. Гъба мозък. Гъба мозък. Гъба мозък. Това е гъба мозък. Нормален, супер нормален гъба мозък. Гъба мозък гъбите са били обитавали земята преди 10 000 милиарда някакви неща. Странни числа години. И сега са се завърнали. Не са завърнати, просто аз са ги хванали, за да направят един скин. Не знам какво за него. Просто говоря за него. Просто местно географик ме взеха. Не знам какво стана. Окей. Да се върнем към играта. Не се поставя в играта. Ама не знам какво. Нямам представа. И не знам какво. Нямам представа какво. И не знам какво. Защото не искам да го дам.
Окей. 15 минути сме напред. Не знам колко минути сме, измислям си. Окей. Микрофонът пак спря. Окей, просто съм прокълнал всяко видео микрофона спира. Някакво проклятие ли е? Какво ли е? Нямам представа. Просто... Може би микрофона не ми харесва, когато съм по средата на някакво видео. Сега по средата ли съм? Може и да съм в края. Ако питате, нямам представа колко късно снимам това видео. Нямам представа само колко късно го обработвам. Съседите пак пускат силна музика. Само разследното сутим върху мен. Окей, хвана го. Съм пак. Да, забравих да каза, взех си този скин надолу, просто много ме кефи. Не ме интересува, че не сменя, просто изглежда по-добре от нормалния, според мен. Няма представа какво беше това. Много чух. Има и туксицо. Не знам, нямам представа. И да имах, няма се да имам. Какво говоря, човек? Забавно ми се прах, да какво? Окей, този скин ме кефи, мога да си го взема, ама няма. Вече е релизнат един сорт, където си вече съм... където съм си такова... Където вече си взех един скин. Тук в момента още не съм го взел, когато снимам видеото и обработвам видеото. Вече съм избрал кой искам да взема, ама не искам да взимам това в момента. Окей, апгрейдвам малко спайк. Малко да се повърта, понеже трябва да се върта. Нормално изглежда готино, но този изглежда готино и този изглежда готино. Но нормално изглежда готино, този също изглежда готино, нормално изглежда готино. Колко пъти казах готино, който пробори в коментарите, не знам какво сте направили, сте му каза колко готино. Знаете ли кое не е готино? Не готино е, че това, че видеото трябва да свърши тук. Цао!